витарката с обърнатите джанти ще мине ли бе? Тук май може да се позапещи малко. Ще мине бе, патрул минава. Оле, ба. Пускай го. Абе, не вълня да не ми дават ли от тука? Пускай го, че на спирачки си е бе майките. Да бе, познах. Да бе, затова те тръгнах. Дай напред да не ни ударат. Макар че няма стигнат далече. Ето тук и се връщаме да се смеем. То къде ни прекараме?